разочарование към българския народ, защото тези две години са загубени за България и българския народ. Защото този ден и тази промяна започва с измама. Аз още от първата минута разбрах това положение. Понеже и на Запад разбраха, че Бойко се компрометира и решиха да направят сценария втория център към президента. И затова организираха това трио и така започна. И не ми даваха думата, защото в президентство и то сега е пълно за соросоиди, натовци, масони. Е какво да очаквам от тях? Видяхте, че той подготви този президент още от 17-та година, го изобличавам от първите дни, че ето подготви тази лъжлива промяна и защитаваше Киров с това лъжливо консул, за това, че е на Канада жител, който защитаваше и създаде това правителство. И ето така продължи тази измяма и затова мафията до сега е навсякъде. И сега трябва ние да си кажем, мафията ли народа, ние или те. И няма, извинявам се на, както казва Тошко, ами ще стоим може би 100, 200, 300 дни. Не! Сега ние държим изпит към България и като ополченци на шипка трябва да се дигнем и есента да се дигнем на бунт на въстание и да участваме в изборите. Не може ние да играем както и триото, както и другите. Тук е нещо театро Добри Войников, оставка, оставка. Не, аз за това казвам. Ние са народа отчаян и не знае за кой да гласува. Всички са компрометирани от тези в управлението. И ние трябва да се борим да ги изгоним, те да не спечелят и 4% всички тези партии. Затова някакъв си идва пак лъжа и той е натовец генерал Янев. И затова аз предлагам и споделям, за да ги смажем и да спасим България и народа, да създадем движение, и го казвам, движение за България и благоденствие на български народ. В противен случай ще играем само театро Добри Войников на площадите. Не, ние трябва да се хвърлим в атака и есента, 2 октомври, да спасим България и народа и да създадем народно правителство. Е това е наша задача. Да живее България! Да живее България! Държим изпит към майка България, към съвестта си, към децата, внуците. Утре ще ни проклинят. Виждате, че сега НАТО командва. Ние трябва да излезем НАТО и Европейския съюз. Така, затова революция и революция, да живее България!